Искам да ви покажа един уникален уред. Vulcano-Zapper V4. Многочастотен биовълнов генератор с различни карти, памети, програми за терапевтиране на патогенни микроорганизми и състояния в организма чрез чистоти, биочистоти. Сега ще ви демонстрирам. От тук се включва първа карта, поизтъркана е малко от употреба, но първа карта, която идва подарък към уреда, е с 25 програми за най-често срещаните паразити, като имаме в началото общите програми на Hulda Clark. На Hulda Clark специално програмата е 3 стъпки по 7 минути, в които се държат двата електрода в двете ръце. Ще пусна, тук стартирам от черното копче, имаме 7 минути цикъл 1, след това има 20 минути пауза, 7 минути цикъл 2, още 20 минути пауза и 7 минути третия цикъл. Hulda Clark през 80-те години на миналия век в изследванията си е открила, че при тази универсална честота, нейната програма е на 30 кГц, всъщност умират всички патогенни микроорганизми. Не се усеща почти нищо, съвсем слаб ток излъчва генератора. При първия цикъл умират големите паразити в тялото, но от тях излизат бактерии, вируси, по-дребни, които се унищожават с втория цикъл, и третия цикъл унищожава най-дребните, а именно вирусите. Сега ще спра тази програма, няма да я правим цялата. Ето тук от нулата. Изключвам. Така, като пуснем електродите, дава индикация да ги хванем. И другата общо оздравителна програма, освен първата на Hulda Clark, втората програма е по доктор Роял Райф, който още преди 100 години е правил изследвания в областта на биорезонанса, които за жалост голяма част са унищожени, но той е първият, който е открил, че голям брой патогени причиняват различни болестни състояния в организма. Това е 30-минутна програма с малко по-силен ток, по-силен ефект има. И съответно тук са различни аденовирус, риновируси, хепатитни вируси, Епштайн-Бар, бактериални инфекции, обща програма. И тук има по-отделно Ешерихия коли, стафилококи, ауреус, стрептококи, ентерококи, с завъртане, хеликобактер, салмонели и различни видове други пневмококи, различни видове черви и така нататък. Колкото и неприятно да е, те се срещат в околната среда и волно или неволно ги поглъщаме от въздуха, от храната, може да се зарази човек. И чрез терапия има и кандида, може да си поддържаме профилактика. Това са 25 програми. В първа карта за най-често срещаните патогени, но дори само по Clark и по Райф да правите, също има общо оздравителен ефект. Тези конкретните са, ако знаете, че имате някаква конкретна инфекция. Ако не се чувствате добре по някаква причина, може да правите профилактично по протокола на Clark или на Райф. На Райф специално доста енергизира. Не препоръчвам да е вечерно време. От тук се сменя картата. Съответно имаме различни карти за различните системи. Нервна система, втора карта с различни програми, трета карта ендокринна система, храносмилателна, дихателна, най-често срещаните проблеми по тези системи, кръвоносна, лимфна система, тук са групирани костна система, мускулна, отделителна система,
полова система и карта 12 инфекциозни болести. Отново уреда си идва с опътване, обща информация за причините за заболяванията, които Холда Кларк има една дебела книга, която може да потърсите също там с по-подробна информация. Тук е дадено най-общите основи. Според нея едва ли не всички заболявания се предизвикват от паразити. Те имат голяма роля, има опътване, инструкция за употреба и тук малко е измачкана тази хартийка от много употреба, но това са описание на всички програми и на всички карти. Какви програми съдържа всяка карта. Може да видите, а тук има и азбучен списък, ако имате някакъв конкретен проблем, коя програма, от коя карта да си изберете като опътване. Така че е доста полезен уред да си го има човек в къщи. При всякакви неразположения може да се направи профилактика и наистина ефектът е забележителен. Ако не се ползва известно време, сам се изключва, така че да не хаби батериите с 2 батерии от волт и половина. Работи, така че може да си го носите навсякъде с вас, докато си гледате пред телевизора, да го използвате. Вижте допълнително в описанието.